Прекрасно. Имала майка едно момичедо, Никола, с очи звездици, лице тръндафил, левен дочедо, Никола. Искаш да навън ли да излезем? Никола! Как си? Български юнак! Всички! Никола! Български юнак! Дотегнало му от чорбаджи, душманите. Защо? Заповядай се. Добър вечер на всички зрители. Добър вечер. Добър вечер на всички. Добър вечер. Добър вечер. Здрасти. Здравейте. Заповядай. Ти не ги ли познаваш тях? Се запознаваме. Заповядай, въвеждаме те. Там е пералнята. Здравейте.